Здравейте, господин Златев. Какво се случва около СДС Бургас и интересното преминаване на Иво Баев от редиците на ДБ към СДС? Случва се това, че може би аз така го приличих вчера, края на една продължила около една година агония, която е вътрешно партийна, свързана с СДС, а именно факта, че беше отстранена цялата организация в област Бургас на СДС, доказана организация с огромни резултати, постижения, представителството в местната власт, почти навсякъде самостоятелно. Тази битка, която се случи между местната структура и националното ръководство на база принципни различия, позиции, отстояване на такива, доведе до ситуацията една година да е в безтегловно в СДС, макар ние да сме изпълнили всичко, което се изисква от една партийна структура. Накрая дойде и логичната развръзка да се постави формално ново лице, което да поеме структурата. Шокиращото беше, че това беше наш добър познат, приятел, колега, с който сме работили дълги години, Иво Баев, който в момента общински съветник от Демократична България и определено, макар че само преди дни напусна ДСБ, трансфера му от Демократична България в СДС и в коалиция ГЕРБ СДС определено събуди доста голямо недоумение в обществеността. Факт е и днешните събития на сесията на Общинския съвет, където колегите му от Демократична България са изразили доста остро становище. Тъжно е, когато един сериозен човек, авторитет, с авторитет някакъв, по такъв подмолен и задкулисен начин поема структура, която в годините е представлявала свободните хора, честността, прозрачността, демокрацията. Съобщението вчера, което излезе на сайта на СДС, е доста красноречиво. Факта, че дори не е упоменато кога е направено събранието, няма една снимка от него, е факт. Е поредното доказателство, че всичко е едно формалност просто, за да може господин Баев по всяка вероятност отново да си гарантира място в Общинския съвет, като гражданска квота или като коалиционния партньор в листата ГЕРБ СДС на местните избори. Преброени ли са дните на СДС Бургас? Реално СДС Бургас вече с всички тези членове, те са доста стотици членове, тук беше една от най-големите структури на СДС в цялата страна. Не случайно и членския внос, който заплатихме и който все още дори не е върнат. Нали? Ние сме обвинявани, че ние не сме го платили, а дори не е върнат от централата, защото той е платен, е над 4000 лева. За съжаление, всички тия хора няма да се върнат в това, което в момента се прави. Доколкото разбрах и областния председател, който е назначен, не мога да ви кажа името му, и той е външен човек от съседна област, така че важно е да се запомни едно. Има седесари, може би СДС вече като формална структура ще остане просто една брошка на ревера на Бойко Борисов и на ГЕРБ. Благодаря ти.